Здравейте! Значи, вече започваме да правим надбавките на петичката. Първата бримчица ние плетем. Всъщност, чакай да видим как стана тук. Сплитаме лицево до края. Така. И бъркаме в следващата. Ето тук, не тук, тук, косичка, бримчица и вадим една. След това обръщаме опаковата страна и започваме от първата бримка. Плетем опаково до края. И първото ни е изплетено, бъркаме в тази. Тук трябва да е ето тук. Само че бъркаме от долната страна и вадим бримчица. Така. Обръщаме и започваме отново първата. Не сплитаме, става отзад, извинявайте. И започваме с лицевата страна, така до края на петичката.